Предмет на този урок е инсталацията на програма счетоводство и създаването на нова фирма за работа. Програмата се инсталира от носителя, върху който е получен продукта. Поставете диска и той ще се зареди. Няма значение кой вариант ще изберете – пълна инсталация или по елементи. Следвайте инструкциите. Ако на компютъра има и друга програма на Soft Systems, не е необходимо да инсталирате BDE и Firebird. Програмата счетоводство се инсталира в папка C Soft System FSO. За да започне работа, първо се създава папка за новата фирма, като се копира поддиректория Data от инсталационната директория по подразбиране C Soft System FSO Data. След това се преименува новосъздадената папка с подходящо име. Името трябва да е съставено само от латински букви. В таблицата за избор на фирма се добавя новата фирма. Попълва се името на фирмата. Попълва се пълният път до данните на фирмата. При работа в мрежа първо се попълва името на компютъра, следвано от двоеточие и след това устройството и директориите. Път към данните на склада се попълва с пълният път до данните на складовата програма, само когато има връзка между счетоводната и складовата програма на фирмата.